Име дали сме в групата, чуваме ли се, виждаме ли се. Докато проверим, пишете ми откъде се включвате, какъв бизнес имате. Аз, между другото, разгледах, така имаше доста готини бизнеси в задачата. Хареса ли ви задачата, която ви дадах? Да си поделяте линковете и да си давате обратна връзка. Ще се радвам да ми кажете. Видях много хубави коментари. Видях и такива, които просто бях сложили линка и бяха забрали за другото условие за задачата, но пък някои ви посещаха. Изобщо мисля, че се получи супер готина комуникация. Мисля, че си дадахте много готини обратни връзки. Надявам се да ви е било полезно. Така. Добре, виждам, че съм лайв. Още хора влизат. Здравейте, как да достигна до вебинара? Здравейте, аз нищо не виждам. Добре, че съм спряла коментарите в групата. Така, сега, дори да ви кажа как да стигнете до вебинара, вие няма да го видите, но ако не ви излезе веднага нотификация, значи Facebook започва по принцип да праща нотификации на част от хората, после като видите, че има интерес, отива и почва да праща на други хора. Това, което може да направите е, когато съм обявила, например, че ще се включа в 6 часа, да си рефрешвате самата групичка. Вебинара е в групата, давате му рефреш и съответно къде да намеря линк за събитието. Отново продължават. Аз проверявам, да, сега ще спра да проверявам нотификациите в групата, който вляза. Виждам, вече има 40 човека на линия. Няма да ви карам повече да ам, чакате. Има вече супер много коментари, което е супер готино. Много, много се радвам. Благодаря ви. Това за създателя на съдържание, както вие знаете, е най-ценното. Когато хората коментират, когато хората са активни, когато има насрещна размяна на енергия. Добре, прекрасни. Започваме. Ще се опитам да ви следя коментари. Само искам да ви кажа, че някой път Фейсбук не ги показва всичките коментари. Аз ще се опитам да ви следя всичките коментари в реално време, защото искам да ви дам отговор накрая. Но тъй като имам много, много неща, съм ми подготвила, просто ако успеем да се мъкнем в следващите 2 часа, а то трябва да успеем, защото след това е среща в клуба с момичетата, иначе аз мога да се прекарам цяла вечер и да ви давам какви ли не съвети, то просто бизнес е едно огромно и необятно пространство. Но запазете си въпросите за края. Защото сега може да ми задавате въпроси, в смисъл така, нали, ние ще си коментираме, аз може да ви питам нещо да си коментирате, но ако имате някакви специални въпроси за това нещо ви затруднява в бизнеса, в социалните мрежи, запазете ги за накрая, ще имаме специална секция за въпроси, защото не винаги, когато лайв стримвам, мога да видя всички коментари в момента. Някой път Фейсбук ги прибутва напред и част от коментарите просто не мога да ги видя в лайфа. Мога да ги видя след като свърши в лайфа. Това е такъв бък, който съм забелязала, че има и просто ви казвам да знаете. Така, наистина съм ви подготвила супер много неща. Надявам се да не забравя нещо. Имам да... Не знам дали ще остане време да ви споделя и примери да ви покажа в самите Фейсбук. Линчета. Ето сега, например, мога да видя само до Мария Тодорова. Дестрифърва, здравей, Десинка, много се радвам, че се включваш. Най-робатния бизнес има. Споделяш с любов страстта ми и начина да чувствам. Прекрасно, прекрасно, Десинка. F5 за рефреш на страница. Ето е, Гави се включва. Супер сте, Гави, браво. Ще има ли запис на срещата? Пише Русица. Да, ще има. Ще имате 24 часа обаче да гледате. Значи от днес до утре вечерта. След това ще я кача на всички, които са в платените ми обучения, да могат да се гледат втори, трети, четвърти път, защото наистина пак ви казвам, нещата са много. Водежи записки, нещата, които чуете, които ви резонират, които са ви момент, които са ви полезни, записвайте си ги, защото
Сега първото нещо е, че си мислите, аха, да, запомня го, след това сте го забравили. Второто нещо, което мини през ръката, написано, мозъка го осъзнава по съвсем различен начин, вижда го пред себе си, не стои в главата ви, така нататък. Тъй, че просто наистина ви съветвам привет, привет, привет. Те ще наистина имате супер готина енергия тази вечер и се радвам. Така, сега, първо ще започнем с какво ще получите от този вебинар. Ще ви дам 6 основни стъпки, съкрати ги на 6, въпреки че в тях има и подточки в тези основни съставки и трендове. Наистина, пак казвам, много са нещата в бизнеса, не е само едно, което така да го хванеш и да кажеш, това ще го мастърна, това ще го направя нали, много добре и всичко друго ще върви по мет и масло. Не, много са нещата. Но това му е интересно. Аз съм сигурна, че голяма част от бизнес собствениците, които сте и по принцип в тази група, и като цяло бизнес собствениците, сте манифестиращи генератори. Със сигурност голямата част и по-голямата част от хората са манифестиращи генератори или генератори, по принцип, но ние бизнес собствениците обикновено обичаме да се интересуваме от най-различни неща. Да, има и бизнес собственици, които просто стават бизнес собственици, защото нещо им харесва да правят, но това е друг случай. Така че накрая на този вебинар ви гарантирам, че ще сте по-съзнати, по-информирани и по-мотивирани. Също така, естествено, ще ви кажа как може да ви помогна аз лично с моите знания и с моята специална система, която така съвсем наскоро оформих, темата Прим, която съм включила практика, резултати, изкуствен интелект и маркетинг и майндсет, въпреки че не във всеки проект включвам майндсет, затова не съм го вторил мъто. Но какво значи това? От всичките ми 4 години и половина вече като коуч, защото аз съм бизнес собственик от 15 години, но преподавам от 4 години и половина. Какво забелязах? Основният проблем на бизнес собственика е, когато тръгне да учи нещо, когато реши, че нещо ще учи, защото това е също много трудно, нали, да се реши човек да тръгне да учи. Но за щастие хората, които са така мотивирани и искат наистина да успеят в живота, знаят колко е важно да учат и учат. Но най-големият проблем е да гледат видеа. И просто в един момент на мен ми писва, защото винаги си слагам в обучението да има зум среща с мен. Обратната връзка от треньора е много важна, въпреки че малко хора го осъзнават, но това е пак друга точка. Ми е писнал да ми казват, Ани, не можах да си гледам видеото. Човек, аз съм ти направила видео 20-30 минути и ти не намери през целия месец да гледаш видеото. Окей, обаче като дойде в срещата и каквито задачи да ти дам, ги прилагат. За това реших по-малко видеа, почти нулево с видеа. Видеа да са 5-10 минутки, супер кратки. Някой път не може нищо да не се направи на видео, но повече задачи. Учене чрез практика. Това е моята система, която предлагам. Казвам ти, направи го това, ти го правиш след това кажеш. Аха, значи сега това се получи, защото еди какво си. Тоест, мога да ти покажа нещата. Обикновено ние винаги учим чрез практиката, но не винаги осъзнаваме, че всъщност, както някой път се получава, имаш успешен бизнес, правиш нещо и в един момент кажеш, добре, хайде да повторя това, което направих, което ми донесе успеха. И тук липса парченцето пътя. Аз какво направих, което точно донесе успеха? Тук идва маркетинг част и знанието, нали? Аз ти казвам, да, това се получи, защото ти направил това конкретно действие и така може да повториш успеха си, това, което също ти помага. Какво няма да намерите при мен? Много държа това нещо да го кажа, защото така вече на пазара преди 4 години и половина, когато започнах, имах много по-малко. Конкурентите бяха мъже, главно мъже и то от така, повече години на пазара. Аз може да се каже, че съм първата жена треньор по маркетинг в социалните мрежи. Какво няма да намерите при мен? Не залагам на количеството информация, както ви казах. Имам много курсове, дори съм си го мислила като вариант да направя цяла библиотека от всичките си курсове, да ги продава на месечна такса вноска, нали, който каквото иска да си гледа и така нататък. Но, честно казано, това е малко като ти дай тук на среща ни паря, ще ти изтипа един куп съдържание, пък ти си го гледай когато искаш. И ви казвам отново, съвсем искрено и честно ви казвам, момичетата в проектите ми, които са
Имах, сега в момента не я предлагам, но имах академия, която всеки месец им давам по малко видеа, по малко 12 месеца. На 12-ти месец идва ти казва, Ани, колко време още имам от академията, защото не съм си гледала видеа. Човек, смятай за какво става въпрос. А ако ти изсипа един куп видеа, които са наведнъж, ти ги дам, кога ще ги гледаш. Така че а, аз лично бягам от такова нещо, в което ти казвам, ето тук ти давам супер много достъп, гледай си това и това и това. Е, добре, да аз дори да намеря време да го гледам, откъде да започна, как да го приложа, ма коя е първа стъпка, ма коя е втора, ма това ли да направя? Ама то това не е точно за моя бизнес. И така нататък. Тъй, че това нещо аз лично, да, хубаво е, който иска да учи заради самото учене, който иска да става маркетинг експерт, това нещо е полезно. За хора, които са ориентирани в това да надграждат знанията си, да правят маркетингови стратегии или изобщо да се фокусират върху това да правят маркетинг обучения и да са маркетинг коучове, това е подходящо, но с съвременния вече навлязъл изкуствен интелект, дори и това в един момент става outdated, става малко така старомодно и не толкова нужно. Защо? Защото, например, в зимния лагер, в който да, сега зимния лагер съм го разделила на две. Моите проекти винаги се подобряват. Зимния лагер е за хора, които са с физически продукти и за коучове. В един момент, който от двата обаче зимния лагер или мините, вие ще имате базата и може съвсем спокойно да си правите маркетинг на който искате продукти, на който искате бизнес. Тоест, почти си получавате професии, почти естествено, на маркетингов специалист. Естествено, че това нещо трябва да се развива и да се практикува, но имате заложени стъпките как се прави маркетинг и маркетинг кампания и в социалните мрежи, и в онлайн. Нещата между онлайн и офлайн пространство са много малко различни. Много хора се заблуждават, че са различни, комплитли, напълно различни, но не е така. Така, не залагам на маркетингови трикове, не залагам на файла за 3 дни, ще ти направим успешния бизнес от нулата и така нататък. Това също са за мен гръмки заглавия, които привличат много интересно, но привличат интерес на по-неосъзнатите аудитория. Аз залагам на осъзнатите и така уважаващи себе си бизнес собственици, а не на бързите резултати, на търсещите бързи резултати. Дай, тук ще направим делаверата на момент. Така. Също така не залагам на високите цени, сложени с цел манипулация. Имам такива колеги, не искам да казвам имена, може би ги следват, може би не. Или пък също другото, което съм го срещала, ела ще науча как да станеш известен. Давали са ми така някои примери. Мои участнички са дори са ми казвали, еди кой си нали, направи обучение. Добре, обаче този еди кой си, как направи обучението, като той не стана известен от социалните мрежи, участва, например, в Big Brother или някакви там други формати. Аз Big Brother съм го дала просто като формат, не казвам, че е конкретно Big Brother. Такъв тип коучове и такъв тип хора, които биха те учили това, нали, пак хубаво е, който иска да ти ги следва. При мен няма да го намерите това нещо. Аз съм много директна и ви казвам от моя опит. Никой не ме е познавал преди 4 години и половина като маркетингов специалист. Така, колкото и да е, вие сте тук, гледате това обучение и слушате какво ви казвам. Значи по някакъв начин съм достигнала до вас и съм популяризирала бранда си. Да не говорим ли вече и за другите, но мога да ви, за другите бизнеси, които съм развил, но мога да ви кажа, че нещата стават. Не залагам също и натрупването по масата. Или така ще правиш този лидерски подход в кавички. Винаги давам в моите обучения и в безплатните си, и в платените си обучения, винаги давам правото на избор и то право на избор, информиран избор. В смисъл такъв ти направи каквото решиш, аз няма да ти кажа направи това или това. И някои хора това го приемат за слабост, аз напротив го приемам за силна страна, защото един бизнес собственик, ако винаги чака някой да му тропа и да му казва какво да прави, той няма собствено мнение. Той няма изграден собствен стил, няма изграден собствена увереността му е в ръцете на някой друг и това го прави слаб бизнес собственик, което в един или друг момент ще му изиграе лош сега. Може сега да не предприеми действия, защото не съм го накарала на сила. Да, има такива участнички в проектите ми, които не ги карам на сила, оставам ги на осъзнаване. Идват след година, година и половина и казват, ей, Хани, защо не те послушах?
Ами не си била озряла за това нещо, затова не си ме послушала. В един момент, в който дойде момента ти и ти го осъзнаеш, тогава ще го направиш. Няма нищо задължително. Също така, не отричам новостите и новите технологии, нито пък ги благотворя. Не минава в нито едната крайност, нито другата крайност. Дори в случая аз ще ви говоря за изкуствен интелект, но няма да ви покажа нещата, например, които смятам, че ще изиграят много лоша шега на изкуствения интелект. Сега в момента, както той помага, ще мине в една крайност, в която може би ще почне да вреди. И аз за това винаги ви го изказвам и го казвам с съвсем чисти намерения и чисто сърце. Хора, има възможности, които ако сега не използвате, след 6 месеца, след година, ще се обърнете назад и ще кажете, пропуснах ги, не ги използвах. Естествено, пак няма място за съжаление. Така е трябвало, но това, че няма да се чувствате добре там, където сте и че сте имали нещо в ръцете си и сте пуснали птиченцето да излети, естествено, пак казвам, това всеки си носи отговорността. Това е една от така, задължителните а, е, характеристики и качества на бизнес собственика, да може да поема отговорност за действията си и да не обвинява и да сочи този или онзи. Така, какво ще намерите? Гъвкав и свобода, каза ви го, да си намериш собствения стил, сам да си даваш нареждания, позволи си, нали, в един мой пост се шегувах, давам ви разрешение, ако мозък ви пита кой ти даде решение, Ани ми даде, коя Ани няма значение, тя ми я го даде, използвайте си го за мозъка и действайте, дайте си разрешение, никой не е по-велик от вас, нито пък някой е по-ниш от вас, всички на тази земя сме равни, това, че някой има малко повече пари или това, че някой няма малко повече пари, не го прави по-добър или по-лош от другия, така че престанете да се самосаботирате и поемете отговорността си и си следвайте мечтите. Бъдете силни тази 2024 година, така ще енергията и планетите ще толерират бурбаността и това да не се отказваш. Автентичност и искреност ще намерите при мен. Не играя роли и също така обаче не обичам, когато ми се играят роли. Много хора са влизали в обученията ми. Срещали се така, може би, моята автентичност и искреност, която не е харесва и сте излизали, това също го има. Но пък много хора са останали и то точно това прави автентичността. Когато си автентичен, когато си истински, може някой да се обърка, да влезе в твоите без значение дали са обучение, дали са физически продукти или каквото продаваш, но много бързо ще излезе, което ще ти помогне да си изградиш една общност, ще говоря за това след малко, което е много важно в днешния съвременен дигитален свят и не само. Така, настъпват различни промени в света, вие ги наблюдавате по един или друг начин, съм сигурна. И общността около теб е много важно да са твоите хора и да са хора, на които ти можеш да разчиташ, без значение тази общност дали става въпрос за бизнесът или става въпрос за извън бизнесът. И тук говорим конкретно за бизнес. Подкрепа и разбиране винаги ще намерите, само естествено има граници, нали не се така минават тези граници. Работиме върху тях, всички работим. Изпробвани и работещи техники, нещата, които ви казвам и ви давам, са изпробвани. Не са неща, които просто е така по презумпция, някой ги каза тук таме. Изпробвани са работещи си и ви давам тогава като съвет. Минимално време винаги се стремя да направя нещата така. Затова използвам изкуствен интелект, че да инвестирате минимум време, а да получавате максимум резултат. И сега, да видим къде сте вие. Тук отгоре не ми се получи. Къде сте сега? Кой от четирите варианта, може би сте пете вариант, сте вие като бизнес собственик? Объркани сте, не знаете точно какво правите. Нямате продавах бях. Този въпрос ви го бях дала за влизане. Част от вас така бяха отговорили, че не знаят, объркани се и точно не знаят кое работи, кое не работи, защо работи. Може би сте от тези бизнес собственици, които всеки ден се дава съдържание, 2 часа, правят се карусели, снимки, обаче не е добро нито достигането на публикациите, няма запитвания, клиенти, пък да не говорим, започваш да се съмняваш. Социалните мрежи работят ли, не работят ли, другите лъжат ли, не лъжат ли, продават ли наистина, не продават ли, какво става. Така, вариант В.
Може би знаете, че социалните мрежи са инструмент, чрез който се достига до много хора, но не знаете какво съдържание да създавате, да поствате, седите, чудите се, накрая аз къде давам един пост, къвто идея, защото вече просто, нали, мозъка ви толкова а, се чуди, милия, какво да пост. Трябва да го затвори този луп, трябва да затвори това чудене, просто нещо да пусне там. Или се разхождате с кучето, образно казвам, там го пускате, или пък вижте новия ми продукт, което също не работи. А пък може би сте от тези бизнес собственици, които не се получават нещата. Поделяте, правите неща, имате продажи, обаче в един път момент сте затрупани с много работа, не ви остава време за социалните мрежи, а в един момент, ако не се завърти нали, тази инерция, ако не продължи смисъл такъв, вие сте натрупали енерцията, имате и клиентите, обаче ако не продължите да привличате нова аудитория или да напомняте на съществуващите си вече за вашия бизнес, чрез съдържанието, което дават, те започват да забравят за вас. Не случайно вървите навсякъде, виждате Макдоналдс, въпреки че кажем, нали, всички знаем Макдоналдс, или такива големи известни фирми, далече от очите и ушите, далече от мозъка. Изобщо няма да сети никой за вас. Но не ви се дават по 3-4 хиляди лева са агенциите, които правят и те правят така доста слаб маркетинг, мога да кажа. Много да давам примери, но това са таксите на агенция. Сега има някои фрилансери, които също създават съдържание за по-малки суми, но там сумите също са 500 лева минимум на месец. И то, пак казваме, слабичко съдържание. Трябва малко да ги пообучите вие какво правите. Ам, В пишете повече. Б. Аз май съм някаква мощна комбинация от А, Б и В. Със сигурност прекрасни. Има комбинации и със сигурност всеки един от вас среща индивидуални проблеми, които обаче може да ги разиграем в различни сценарии, могат да бъдат решени нещата, колкото да са сложни, толкова са и простички. И тук сега не съм ви подготвила обучение по маркетинг в някои други мои презентации, които съм ви правила, съм ви давала, идеалния клиент, проблемите, които решават тези базови основни неща за маркетинга, сега ви ги дадат тук в тридневното първите 3 промта. Направихте ли го? Част от вас се записаха, видях. Имате такъв пост, в който 3 последователни дни ви изпраща трите задачи, първите 3 задачи на есения лагер. Сега с есения лагер, нали, продължаваме напред. Вече сме на 5-та задача днес, мисля, че. Но първите 3 задачи, те са ви основополагащи. Просто наистина ви ги дадах така от сърце. Направете си ги, чат GPT може да ви ги помогне, да ви даде идеи. Естествено, че това е малка част от основата, но мога да ви го дам, правя го, започнете от някъде. Така че това е основното, което имам да кажа аз за себе си и за изобщо това къде какво става. Започваме с 6 тенденции, които съм сигурна, че чакате с нетърпение. Защото където и да сте в момента в бизнеса си, пак ви казвам на правилното място, мога да помогна на всеки бизнес да се развие. Сега всеки, тук ще отворя една скоба, защото, например, лично когато развивам бизнес, имам едно такова правило, че ако работя с някой бизнес, първо до момента, в който работя, лично говоря, тук не в обученията си. В обученията си могат да влизат и повтарящи си бизнес, но когато работя one-to-one с един бизнес, аз развивам само в него и 6 месеца след това гарантирам, че няма да развивам друг такъв бизнес, защото за 6 месеца поне нещата, които сме правили заедно, ще си вървят и са си в сила. За 6 месеца тенденциите са нови вече. Мога да взема друг нов бизнес, т.е. няма да съветвам един и същи тип бизнес. Ако работя с 2 бизнеса, които са един и същи, няма да ги съветвам едновременно, което смятам, че е така правилното, за да не все пак работят на един пазар. Но мога да кажа, че всеки тип бизнес може да се развие чрез социалните мрежи с много малко изключения, които на тях няма да се спирам в момента.
Така че на правилното място, какъвто и бизнес да имате. Така, сега, замислили ли сте как беше 2023 година за вас? Павлинка пише, че пронтовете от първите 3 дни са супер полезни. Благодаря ти, Ани, аз ти благодаря публично. Ако можеш да видиш и фронтовете за останалите дни, просто така. Замислили сте се, защо? Сигурна съм, че сте се замислили. Дори аз не ви питам дали сте се замислили. А защо според вас някои хора успяват в бизнеса си, а други не? Защо 2023 година беше добра за някои бизнеси, с други не? Говоря за бизнеси от един и същи тип, когато ги сравнявам. Бизнеси, някои фризьори бяха добре, да кажем, през 2023, други не бяха. Сигурна съм, че ще ми дадете този отговор, а именно защото успеха на бизнеса зависи само от едно нещо. И това е от собственика. Бизнесът зависи само от едно нещо. Пак казвам, и това е от собственика. И ще ви попитам, какво пропуснахте през 2023? Какво избягвахте да правите? Какво сгрешихте? Какво не успяхте да преодолеете? Какво не довършихте? Тези въпроси може да си ги отговорите честно сега бързичко, но или по-късно. А какво направихте добре? Какво хубаво постигнате? Какво успяхте да постигнете? С какво се гордеете? Тези въпроси също не са за пропускане и ви съветвам да си отговорите. Само ще ви отбележа, че със сигурност на първата групичка от въпроси отговорите много по-лесно. Тук сега на втората ще отговорите много по-трудно. И то не защото нямате успех или не сте направили нещо по-добре през 2023, а защото мозъкът така е устроен. Той е един голям критикар и се ни критикува и все нещо не е добре, нещо не сме донаправили. А пък нещата, които правим добре, не ги забелязва, не ги отчита, не ни тупа по рамото, което ви съветвам да правите през 2024 година. Така, всички ние си мислим, че искаме повече, много от нас нещата правят. Много малко от нас правят нещата, които ще ни дадат това нещо повече, което го имаме, и защо това е така. И това не е защото сме мразеливи или не защото мозъка ни се опитва да спести енергия. Което е така, то е факт. Но не е това причината. Причината е, че всъщност ние, аз, вие, всеки един от нас, където и да се намира в момента, в бизнеса си, в живота си, това нещо рефлектира и е директно следствие на това какво аз, ти, той, тя вярват, че заслужават в живота си. Тук ще подчертая вярваме. Аз вярвам, че заслужавам нещо в живота си и това получавам. А не получавам това, което искам. Ти вярваш, че заслужаваш дадено нещо в живота си и получаваш това нещо. Така че, мили и прекрасни собственици, първото нещо, с което ще започнем, и всъщност което е най-важно, казах, най-важният в бизнес и успеха на бизнес, това си ти, е какво вярваш за себе си. Майндсет. Майндсета е най-важното нещо. Освен капитала, така съм написала, но това е лека сега. Майндсет е най-важното нещо. Майндсет или начин на мислене. Майндсет, начин на мислене звучи, нали, така малко. Не е много точен превод на майндсет, но за това използвам и английската думичка. Някои от вас може би се често срещали и знаят тази дума. Но всъщност начина на мислене, колкото и да ви звучи, може би някой от вас ще кажете, имала съм това, между другото, в предишни и безплатни събития, ми казват, ама чакай малко, ти каза, че ще ми говориш за бизнес и за маркетинг, какво ми говориш за майндсет и за начин на мислене? Ето казвам ви какво. Каквото и да ви кажа от тук нататък за бизнеса или за каквото да направите или да не забравите, да не направите, вие ще го пречупите през вашия начин на мислене. Вашия начин на мислене, очилата, които сте си сложили и гледате света, очилата са ви вашите вярвания, очилата са ви вашата опитност,
Очилата са ви вашите а, травми, очилата са ви изобщо това, което вие, всеки един от нас си слага някакъв филтър, някакви очила пред себе си и по този начин вижда света. За един света е, не е хубав, страшен, за друг света е най-прекрасно нещо, за третия е трето, за четвърти четвърто. Няма двама човека, които да виждат по един и същи начин света. Просто няма такова нещо. И за това първият съвет, който ще ви дам, или първото нещо, което да промени през 2024, това е да вдигнете стандартите си, го казва Тони Робинс, един от моите любимци. Но също, оглеждайки се, виждайки това, което имате, да знаете, че всъщност може да имате повече, просто дигайки си стандарти. Какво означава да си вдигнеш стандарти? Това означава да спреш да толерираш неща, които не ти харесват. Спираш да толерираш неща, които не ти харесват. Не ти харесва нещо в тебе. Спри да го правиш. Не ти харесва нещо, някой ти казва по някакъв начин. Държи се с тебе. Спираш, отрязваш, преместваш, продължаваш. Махаш другото, което не ти харесва. Третото, четвъртото, започваш да казваш не. Така по-простичко казвам. И започваш да казваш да на нещата, които ти харесват. Започваш да излизаш от зоната си на комфорт и това изобщо да не те притеснява. И така казвам, всичко е много лесно. Но да, на думи е лесно, на практика е по-трудно. Защо? Защото всъщност ние сме едни прекрасни същества, които сме пълни с вярвания, с травми и така нататък. И трябва да работим върху личностното развитие. За да ти помогна да имаш по-успешна 2024 година, сега или по-късно, пак казвам, ако искате да си го гледате на запис, ти представи как сега е 6, 7, 8 януари. 8 януари 2025 година. Тоест 2024 година е минала. И ти се обърни назад и виж всичките неща, които си искал да постигнеш. Имате ли изобщо, даже аз забравих да ви попитам, имате ли списък с това, списък буквално, сядате и си пишете, аз искам през 2024 година какво искате. Напишете 100 неща, които искате. Без значение малки или големи ли са тези, 100 неща напишете. Аз искам. Искам. Напишете си го и си го запазете този списък. На края на 2024 година си го погледнете. Гарантирам ви, че поне 60-70% от нещата сте сбъднали, буквално с много простичка задача, пак казвам, сядате и си го пишете. Просто да го напишете, просто да го извадите, да кажете какво искате, защото това е една от най-трудните задачи. Аз съм сигурна, че аз ви казвам 100 неща, които искате, но на 7-8 ще спрете. Ще ви е трудно. Ако освен не сте човек, който го е тренирал това нещо и знае как да иска. Така че отивате на края на вече, представяте си естествено, мислите си, този човек е постигнал това, което иска, има нещата, които иска и как? Как изглежда този човек? Как стои, как седи, как общува с приятели, с бизнес собственици, с колеги, бизнес собственици, с контрактори, с персонал може би има, а, какво не прави вече, какво прави, все още ли прави някои неща, които смятате за грешки. Буквално си опишете как тази жена се държи. Буквално според вас, как вие мислите, че тази жена, която има това, което вие искате, след една година, как тя се държи. Буквално си го пишете, това ви го дам, това е упражнение в момента, което ви казвам. Упражнение като манифестираш генератор, какъвто съм. Съм човек, който се интересува от много неща. И да, аз даже някъде го бях написала, аз ви се позиционирам като маркетинг и бизнес коуч, бизнес треньор. Но специално за бизнес треньора, за да си бизнес треньор трябва да си минал през personal development, през личностно развитие. През коуч за личностно развитие, защото те нещата са свързани.
както вече ви казах. И не само там има много интереси и в Human Design, и в какво ли не, но не ви говоря за тях, интересувам се много. Но преди да стана специалист там, примерно в Human Design, не бих ви говорила за Human Design, да ви обучавам. Но нещата, които съм специалист, полека-лека мога да ви ги давам като упражнения. И това е едно от упражненията, които искам да ви дам, които съм давала на мои клиентки и помагат. Когато си опишете тази жена, която е успяла, повечето от вас сте жени, има мъже, естествено, има няколко, всъщност, извинявам се, има няколко мъже, които влязаха в групата, обикновено ме следят най-вече жени. Си опишете успелия мъж, нали, естествено. Буквално си го опишете всичко. Какво има даже? Може би си е купила кола, може би ново жилище. Всичко опишете си. И започнете да се държите като тази жена. Буквално. Може би решавате, че тази жена има лична асистентка. Буквално започнете. Може на някой да му се стори да каже, аз да не съм луда сега нали, да говоря уж с лична асистентка. Не, вие не сте луда. Вие правите упражнение, което съм ви дала. Няма естествено да го правите пред хората, защото няма нужда да се обяснявате и да създавате грешно впечатление, но, например, седи тук, ако обичаш, били звъннала по телефона на клиента ми, еди какъв си. Буквално играйте игра. Защо ви казвам играйте игра? Или изобщо да си представите това. Дадах ви пример с асистентка така малко в крайно, за да ви кажа докъде може всъщност да стигнете. Но буквално сутрин ставате и първата ви работа, например, имате сега навик, първата ви работа е да се хванете в имейлите, в съобщенията и почвате този ви питал това, онзи ви питал това, пък те някакви такива безсмислени въпроси, нас и ви почвате час и половина, два, седите главна, децата закъсняват за училище, да кажат, нали, по-рано стане сте в 5 часа. Почват децата, обаче вие отговаряте на някакви безсмислени неща, които няма да дадат резултата на бизнеса ви продажа. Сега да чакай сега малко, задавайте си елементарни въпроси. Това, което правя аз в момента, ако аз съм онази успяла жена, край на 2024 година, и имам екип от хора, така нататък, аз това нещо щях ли да го правя? Щях ли да го правя? Така ли щях да го правя? Може би щях да си отделя време, след като се погрижа за себе си, след като изпратя децата на училище, например, да седна от 9 до 10, аз отговарям на имейли, на съобщения и повече не ги пипам. През деня не ме интересува кой ме е търсил, не ме интересува дали има нещо успешно и така нататък. От 9 до 10 часа аз отговарям на съобщения. И това нещо започвате да го променяте. Слагате си го в дневника и започвате да си създавате нов навик. И влязахме в навици и наистина темата е много обширна. Но се надявам да сте разбрали упражнението и да го направим. Да го направите. Продължаваме нататък. 5 неща, които отново свързани с майндсета и с начина ви на мислене, да ви помогна през 2024 година. Първото, спираш да мислиш кой какво ще каже и да искаш да те приемат. Защо? Защото всъщност, за да искаш някой да те приеме, мнението ти или еди какво си, защо си, това означава, че ти не си го приемаш. Започваш работа върху себе си. Започваш работа ти да искаш себе си. Започваш работа върху това ти да харесваш себе си. Върху това работиш и нещата ще започнат да се отразяват и във външната среда. Хората ще започнат да те харесват, хората ще започнат да уважават мнението ти, хората ще започнат и да приемат. Да те приемат такъв какъвто си. Така че първото нещо, основното нещо е ти да приемеш себе си и да започнеш да обичаш себе. Второто нещо, което ви съветвам да направите, е да използвате енергията на болката, на травмите. Всеки един от нас има някакви болки, някакви травми. Всеки един от нас някъде в живота си някой му е казал нещо, което го е наранило, което го е жегнало, което по някакъв начин му е спряло, може би, някакво действие и го е така травмирало. Забелязваш ги тези неща и в момента, в който някой ти каже нещо свързано с тази болка, например, вашите приятели, ти пак ли ще се правиш на инфлуенсърка? Пак ли ще пускаш лайв видеа? Къде си тръгнала и ти барабар с Петко с мъжете, например? Барабар Петко с мъжете си тръгнала и ти ще правиш инфлуенсър, ще кажеш. И вас ви заболява това нещо.
Вие искате да развиете бизнеса си, Янито ви е казала, че трябва да правите лайв видеа, обаче това нещо ви жегва супер много. Окей, няма сега да говорим защо ви жегва и защо не ви жегва, нали? Това е, обърнете се към първа точка. Но хванете я тая енергия. Енергията е energy in motion. На английски буквално. И motion. Energy in motion. Или енергия в движение. Хванете я тая енергия и вместо да се самосъжалявате, кажи, кой няма да се прави? Ми ще правя на инфлуенсър. Точно така. Слагам си камерата, пускам си видеото и си казвам каквото си искам там на моите си клиенти и така нататък. Защо ще се справя? Използваш енергията на болката. Така. Трето, обърни вниманието на думите, които използваш. Там ще хванеш ограничаващи си вярвания. Думите, които използваме, също носят енергия. Освен, че ще хванеш някъде ограничаващи вярвания, които трябва да преработиш, ограничаващите вярвания най-бързо казано се преработват, когато започнеш да виждаш в твоята действителност неща, противоположни на това, което вярваш. Ако, например, вярваш, че всички богати са гадни хора, започваш да търсиш богати хора, които са готини хора. И така мозъка започва да си променя обучаваща вяра. Но също така обърни вниманието на думите, които използваш, защото енергията и Вселената разбират, то това е малко, нали, образно. Някой казва, тя енергията не разбира или енергията разбира. Тя енергията си енергия, тя нищо не разбира. Но когато ти кажеш, например, постоянно се оплакваш и постоянно говориш какво не харесваш, ти създаваш енергия и създаваш образи в своя мозък на нещата, които не харесваш. Съответно, ти вибрираш на тази чистота, на чистотата на нехаресване, на нещата, които не искаш. Енергията и Вселената за това не разбира думичката не, защото всъщност, когато ти кажеш, аз не искам слон, нали така най-образно, какво си представяш? Един слон, който не го искаш. И всъщност ти създаваш в енергийното пространство слон в твоя образ, в твоя ум. Така че обърни внимание на думичките, които използваш. Аз не искам дори да ги давам като пример. Много често Оле, това ще ме убие. Не, какво си. Не казваме такова нещо, защото това нещо буквално може да го пресъздадеш. Така че обърнете внимание на думите си. Също така, направете оценка и анализ на обкръжението си. Това е много, много важно. Как се прави оценка на анализ и анализ на обкръжението? Някои хора така след малко ще говорим, пак ще се върнем към това нещо, само да вършим да кажа. Някои хора не осъзнават, че всъщност ние го знаем всички на приказки, то това е старите баби са ни оказвали. Средата определя съзнанието и така нататък, но всъщност, когато ние сме в някаква среда, без значение каква е тя, мозъка ни постоянно констатира, той наблюдава. Той никога не спи. Постоянно наблюдава нещата, които се случват около нас. И както казах, той вкарва вярвания според нещата, които вижда, като факти. Той ги приема като факт. И вие, ако сте в среда, в която, например, вашата комшийка започнала бизнес, тя не е много сериозна. Да, хванала съм с някаква MLM компания, къде продаде нещо, къде не. Тя ходи и на друга работа, така нататък. И вашия мозък какво констатира? То бизнес не се прави лесно. То бизнес и даже дори да го правиш, то не се изкарват и много пари. И това си го фиксира и го слага. И в един момент започва да вярва това нещо, че е така. Защото мозъка има такава способност, че вярва и прави изводи на база частичното. Той си прави извод, защото видял 2, 3, 4, 5 случая и края вече това е вярно за всички. Или пък хората нямат пари. Значи на мен това ми е любимото. Хората нямат пари. Чакай бе, човек. Когато, нали, говорят бизнес собственици. Ние тук с тебе сега ще таргетираме, ще правим сега маркетинг стратегия, да таргетираме хора, да си избрешат някакъв проблем с дадено нещо. Ти колко продажи можеш да направиш? Да кажем си в София имаш физически магазин, даже да минем към физическите магазини, които могат и онлайн и офлайн да правят продажи. Колко, или даже още по-частен случай, така да ви стане още по-ясно. Правите ръчно изработени неща. Колко ръчно изработени? Защото това съм го имала в проект. Колко ръчно изработени неща можеш да направиш на месец?
Ами пет човека в София, които да купят този ръчно изработен продукт. Няма ли? В смисъл да имат финансовата възможност. В София е почти 2 милиона, по мои данни, последни данни. Толкова ли? Не знам, вие ще кажете. 2 милиона. Милион и 990 хиляди нямат финансовата възможност. А другите 10 хиляди? От тези 10 хиляди, 5 човека не можеш ли да намериш да си купят точно тези твоите ръчно изработени неща, неповторими, уникално, супер красиви, създадени с любов и така нататък. Ето такава кръчмарска сметка си правете и я дайте на мозъка ви и му кажи ми, ще намеря 5 човека на месец. Това са 60 човека на година. Нали? За какво става въпрос? Така че вярванията идват от там, от нашия мозък и за това вижте средата, в която общувате. Защото мозъка ви анализира я без вие да разбирате и си прави изводи, обикновено грешни изводи. И петото нещо, коя, не знам, ще съм написал коя, явно провокашен, но въпросът е кой вместо как. Почнете да се задавате въпроса не как мога да направя това, то е чудесно, нали? Но няма нужда да измислите топлата вода. Вижте кой е измислил топлата вода, вижте кой е минал по този път и отидете и го попитайте как. Така че започнете да си давате въпроса. Какво аз искам да направя? Кой знае как да го направи? Кой е минал по този път? И кой може да ми спести месеци, години, някой път да го направя по-бързо? Така че това е за майндсета. Това беше най-дълга, не, може би за цялите време ще е по-дълга частта. Как сме с времето? Чудесно сме с времето, чудесно се движи. Благодаря. Какво ще кажат хората? Даваринка каза, че да. Истинското самонаказание на тези, които хронично поставят себе си на второ място и цял живот играят ролята, чакайки аплодисменти. Мадлена Гафари. Да, какво ще кажат хората е абсолютно кой какво ще каже и после кажете, онези, които казаха това, я елате сега да ми платите сметката, защото аз станах зависим от това какво ще кажете, спрях себе си, ай сега да ми платите сметката. Но да, какво ще кажат хората е един от най-големите страхове. И може би, виж, чудесно се вмъква с второто нещо, което през 2024 година няма да върви. Ако вие слушате какво ще кажат хората и не сте автентични. 2023 година следвам една нумероложка, даже тя е в едно обучение, което аз карам. Беше поканена на гости, аз не съм да е толкова, не ми остава време, но аз обичам нумерология, планети и така нататък до известна степен, защото не забравяйте, че мозъка ни, сега не забравяйте, публикувах един пост с една от така много интересните книги, четива, което ви препоръчвам, даже книгата тук някъде много хубаво беше. Аз съм моето плацебо, се казва книгата на Джо Диспенса. Защото всъщност, защо да не следвате толкова астролози или пък хора, които се занимават с нумерология или каквото и да е предсказание за бъдещето, защото всъщност това, което те ви кажат, мозъка го възприема отново. То е частично. Мозък го възприема за чиста монета, защото този човек е някакъв авторитет във вашите очи. Все пак седите и го слушате, той разбира планети, вие не разбирате от планети, но все пак не забравяйте, че този човек дава някакви общи характеристики. Нали? Той казва за икономиката през 2024 година, поред планетите, или пък някой икономист, няма значение дали икономист или е нумеролог или е астролог. Икономиката ще е много зле през 2024 година и ти съответно почваш да се плашиш. И чакай сега, и по новините така казаха, и там и мозъкът ти започва да констатира, цък, смята, аз добре да не правя бизнес. Но това за теб може изобщо да не е така. Това е някаква обща прогноза. Дори астролози, когато ви правят лична прогноза, тук също много внимавайте.
Защото аз съм била потърпеш това нещо и съм сигурна, че и други от вас ще го кажат. Как някой ми прави хороскоп, който беше ми препоръчен в интерес на истината. Аз не си направих труда, аз лично да си я проуча, да си видя какво има в социалните мрежи, отново социалните мрежи, да видя дали е мой човек или не. Сега няма да давам пример, обаче тя ми каза една много голяма глупост, която добре, че аз не, че разбирам от астрология или нещо, но пак казвам, интересувам се от много неща и бях послушала точно преди седмица на друга астрологка, която каза, че ще има това планетарно събитие, но каза, то може да се тълкува и така, и така, и така. И тази, която ми правеше личния хороскоп, ми го изтълкува в лошия вариант. Слушайки онази, аз ти задавам въпроса, добре, я чакай малко, ти ми каза този лош вариант, а не може ли да означава еди какво? И тя ми каже, да, ами може. Ами ако аз не бях задала този въпрос, ми не може ли така да е, а не иначе? И се бях форматирала, се бях повлияла от това нейно място, от това нейно тълкуване и го бях повярвала, дали нямаше да си го материализирам. Мозъка е нашето плацебо, препоръчвам ви, прочетете. Така че това, което аз по принцип казвам, много внимавам, точно за да не объркам човека. Затова ви казах, че е много важно да дадете свобода на хората, особено като коучове. Знам, че така има коучове от вас, които ме следите и се надявам наистина така вашите коучове да са ви учили, че никога ние не изразяваме мнение. Дори мен, като ме питат този бизнес, че е успешен или не. Как да ти кажа, това дето зависи от собственика. Аз ако кажа този бизнес, този тип дейност е успешна, няма да е успешна, това означава аз да ти промия мозък, така най-грубо казано, или да те саботирам, или пък естествено ако ти дам крила. Е по-добре. Така че аз по-скоро бих те излъгала, бих ти казала, пробвай, ще е успешен, за да използваш авторитета ми и да направиш всичко възможно и той да е успешен, защото всеки бизнес може да е успешен, по принцип, нали, с малки изключения. Тук винаги крайностите ги махаме. Значи, когато ви казвам нещо, аз ви го давам това в статистиката, ако сте учили статистика, знаете, статистиката винаги дава, изключва крайностите. Винаги има ни крайности, които те са малки проценти, трябва да се изключат, те ни влияят на общо. Говорим по статистически данни. Всеки един бизнес може да бъде успешен. И пак това зависи от собствено. Така че лично мнение и неща, които, ама то това така ще бъде, няма да бъде, не се програмирайте, не го вярвайте. Лично за вас може на всички през 2024 година да им върви, в бизнеса и да правят успешни, видите, вашия да не е и обратното. Всички да са им неуспешни, вашия точно пък да е супер успешен. Така, 2023 година, това е да пак казвам, не е мое мнение, от астролози, но тази специална нумероложка, а, даже се занимава с фъншуй и с други неща. Тя си е китайка, мисля, че китайка. Тръпнати очи. Ще ме извиняват китайците и японците и ще не ги различавам без да ми кажат. Тя специално не ни е казва откъде е. Така, 2023 година е годината беше годината на осъзнаването. Тя ги сметна и ги обясня. Това няма да влизам в подробности. Числото 7, нали, се получава и така нататък. И жената каза, че първите 6 месеца от 2024 година са все още под влиянието на 2023 година. Както и следващата година, така ще повлияе. Така че 2024 година е равно на 8, която е годината, в която е годината на 10. Трябва да се използва това знание и да се прилага. Но много е важно вие през 2023 година да сте усетили, ако не сте, да продължите да го правите, всъщност да намерите вашето истинско аз, какво всъщност вие искате наистина. Не какво иска комшията, не какво иска приятелката ви, какво иска мъжа ви, какво иска майка ви или еди кой. Вие какво искате? Защо искате този бизнес да го правите? Тук говорим за бизнес. Защо вие искате да го правите този бизнес? Този бизнес вие наистина ли искате да го правите? Аз съм ви го давам това упражнение, само един от въпросите ще ви дам от упражнението, но ако не ви плащаха пари за това, което правите, щяхте ли да правите този бизнес? Моя отговор е да. Наистина правя това, което правя с абсолютно вдъхновение и любов. Отговорете си вие. Ако не ви дава пари, този ли бизнес щяхте да правите или нещо друго? Това ви е супер важно.
И ви е важно не само да намерите вашето истинско клас за това какъв бизнес правите или не, а вашия собствен глас, voice. Да кажете себе си, бе, да заявите себе си. Да, аз това искам. Не, аз това не го искам. Няма нищо лошо в това нещо. И сега ще видите, ще отидем и там. Джо Диспенза, човека е своето плацебо. Точно така, Мария, да. Човека е своето плацебо. На Джо Диспенза всичките книги ви препоръчвам да ги прочетете. Но това е книгата, за която ви говоря, защото там е много примери дал за плацебото и става много ясно. Тя Диана Рашкова питала коя книгата прекъсването. Така. А, така. Та. 2024 година е годината на действието. Даже тя даде пример с осмицата, която е, като обърнете нали, настрани става безкрайност, когато е отгоре с две нули, едната нула как това сме ние, другата е как влизаш в 3D реалността и така нататък. Няма да навлизам в подробности. Ако искате си го прочете, разгледайте, послушайте различни хора, които астролози, които гледат не да депресират и да ви дават лоши прогнози, а напротив да ви кажат как може би не толкова добро планетарно положение или там как се казва, може да го използвате по добър начин и да минете по-лесно през него. Така че намерете вашето истинско аз. И това, между другото, го дават и в Human Design, и като след 2027 година. Така ще има доста промени в човечеството. И като цяло, просто това минаване, ако сте чували в 4D реалността, е точно това. Да заявите себе си, започнете да следвате себе си. И да си давате разрешение. Хора, дайте си разрешение. Дадах го онзи ден като пост, като пример. Фейсбук не ми помага в това отношение. Днес си пуснах един рилс в Фейсбук. Вярвате ли, че има нула рич, но нямах рилс, да. Нямах просто време защо да се занимавам. Както да е. Но и това се оправя, и това го оправяме. Но тук каза за това, дайте си разрешение. Бях написала и пости. Дори имам много хубави обратни връзки. Доста от вас ми писаха как това им е било като така, последната капчица и наистина са си дали разрешение. Хейтера си хейти колкото си иска. Кой му даде на него разрешение? Питам аз. Джо Байден казал еди какво си. Ма кой му даде на него разрешение? Ма някой друг, който има много пари. Ма кой е той? Кой на него пък му даде? Аз това нещо започнах и ви го споменах преди малко. Ма няма този е по-виш от мен, този е по-нищо от мен. Всички сме част от цялото. Всички сме част от една енергия. Всички сме хора и всички имаме разрешение да правим каквото ние преценим. Всеки е дошъл с някаква си мисия, всеки е дошъл с някаква си роля. И никой няма право да му казва дали да прави нещо или да не прави. Дайте си разрешение. Кой даде разрешение на вашия на комшията да ви спира, да ви спира на мястото пред гаража? Той си го даде. Всяко едно нещо, което се сетите, което ви дразни, което използвайте енергията. И кажете, бе, кой ти даде право ти да ме обиждаш, например, или да ми казваш нещо, че аз мога или че не мога? Кой ти го даде това право? Ти си го разреши. Кой си ти? Ти си ти. Добре. Аз що да не мога, що да не го правя? Добре, ще минем нататък, защото това го има в следващото. Третото нещо, нетворкинг общество е силата на обществото в дигиталната ера. Ако вие нямате кръг от хора, имате клетка от хора, преди малко ви казах да си направите анализ, ако нямате кръг от хора, които да ви вдъхновяват и които да ви мотивират, и си мислите, че ще правите бизнес сам, или казано така по-простичко, няма ти на кой да се обадиш да го попиташ за връзкарството, което му казва. А то е нетворкинг на западен език. Тук в България е много срамно да ти връзкара, пък на Запад е много модерно да имаш добър нетворк. Добро, така, добре познати, добро общество, нали? Така че бъдете връзкари, буквално ви оказвам това. Какво значи това? Запознавайте се с хора, намирайте си качествени хора, на които може да разчитате, намирайте си качествени хора, които са на вашата енергия, с вашите разбирания, с вашите ценности, дръжте си ги близо до вас и
ги питайте за услуги и им помагайте за услуги и си изградете едно общество. В дигиталната ера това ще е много важно, след малко ще разберете защо, като ви покажа един пример. Четвърто нещо, което ще ви е много, много важно през 2024 година и то простича от всичко, което ви казвам сега си се нарежда, е win-win. Простича от това да заявявате себе си. Спрете, спираме и аз, и всички, нали, това е един процес, естествено, той много рядко е така изведнъж, но спрете да сключвате сделки, в които вие сте леко ощетени. Без значение леко колко е за вас, защото за мен леко е едно, за някой друг леко, дефинирането на леко е друго, трето, четвърто. Сделката, печелившата сделка, като под сделка, тук говоря за абсолютно всичко. Сделка е всяко едно взаимоотношение. Е сделка. Някой от вас ще кажат, ау, как може, нали, така, ама то това не е, аз съседи, кой съм с приятел, нали, защото, защото защото много го обича. Ма кое му обичаш ти на твоя приятел? Че те изслушва, че те разбира, че е доброжелателен към тебе, ти помага. Нали? Усещате сделката. В нашия 3D свят всяко едно взаимоотношение е сделка. Да, може би има някъде една такава безусловна любов, която ние хората се учим на нея. Може би някои от вас са научили, не знам. Но това, че трябва да оцелем на тази земя, ни връща отново на условната любов. И винаги има условна любов. Винаги има сделка. Буквално сделка. Или както аз, между другото, също много протестирах покрай, особено в Англия, като ми кажех, о, Чърчил, велик, няма вечни приятели, има вечни интереси. И аз бях, вау, глупости, как? Няма интереси. Няма, има приятелство. Така нататък. Но в един момент сега пък имам други вярвания. Може би след време ще имам други вярвания да се променят. Знаете, каквато среда живеем. Ако се промени обществото, ако се променят хората, може би ще имаме други вярвания за сделките. Но да ви върна отново. Какво означава win-win сделка? Win-win сделка е единствената сделка, която всеки един от нас трябва да прави във всяка една ситуация. Защото когато, пак казвам, другия лекичко почели повече от вас, пък вие лекичко се минавате, тогава се получава едно такова чувство на не съм много направил добра сделка и почваш да му се дразниш на този човек. Без значение, пак казвам, кой е този човек. За бизнеса, ако говорим, за бизнеса, капилът. Освен капилът. Тук съм... Добре. Както и да е. Започваш да му се дразниш. И започваш да така леко да минаваш в минус. Да се чувстваш прецакан, да се чувстваш нещо не ми е много комфортно. И започвате да изпълнявате сделка след това. И това първоначално неудовлетворение ти започваш да го пренасяш в изпълнението на сделката. Което след време се оказва, че сделката е недобра и за двете страни. Набързичко само ще ви дам един пример в бизнеса с две големи компании, Walmart, английска компания, американска компания и Fruit of the Loom. Мисля, че беше втората компания, ако не бъркам, ще ме извините, ако бъркам, но Walmart са верига от магазини. Fruit of the Loom, Walmart, в принцип, известни с ниска цена и добро качество. Не е отлично качество, но добро качество. Ниска цена, добро качество, а Fruit of the Loom произвежда тениски. Аз, между другото, даже когато имах бизнес за персонализирани тениски, съм ползвала Fruit of the Loom. Нали? Пак казвам, надявам се, че не бъркам. Права сделка, в която Fruit of the Loom започва да доставя продукцията на Walmart като тениски. Първата година добре, обаче Walmart на всяка следваща година, когато сключва сделка, все повече и повече натиска Fruit of the Loom да свалят цената и да работят по-малък маржин. И в един момент Fruit of the Loom започва да работят на загуба и най-продаваният им артикул е всъщност на загуба. Толкова вече ги натискат Walmart. Което какво се получава? Fruit of the Loom фалирва.
и повече не може да изпълнява задълженията си по сделката, което съответно се отразява и на Walmart, които започват пък да губят, защото не могат да възстановят такъв голям доставчик толкова бързо време, така. И се получава, че уж хитрите или там, който е правил сделката от страната на Walmart, стигнали много добра сделка, защото са взели малко повече печалба за сметка на Ротадун, накрая се оказва, че две страни са губещи. Тоест, винаги е така. Ако има сделка, ако има взаимоотношения, в които една страна дава повече, другата по-малко, тази сделка винаги в един момент става губеща и за двете страни. Така че единственият вариант след win-win сделката е няма сделка. Ние добър вариант е няма сделка. Така. Дойдохме и до тенденциите. Или до това какво правим в социалните мрежи. Изморихте ли се? Пина малко вода. Изморихте ли се? Пепа ще има запис. Има ги накрая, съм ги систематизирала, но с по едно изречение е хубаво да гледаш началото. Ще има запис. Прекрасно. 24 часа. Тоест до утре вечерта ще можеш да ги гледаш. Така. Много ми идва, чакайте, че не се това е, да поправя капилът. Капилът. Освен капилът, мили прекрасни зрители, е капиталът. Но така се пише, когато се бърза. Капилът. Аз съм известна с това, че винаги бързам, винаги допускам правописни грешки. Още повече след 23 години живот в Англия, писане на английски. В един момент правих английски, се развалих български. Сега почвам да си оправям българския тук. Между другото, много добре съм го правила. Значи, постоянно правя забележки и на мъжа ми, и на майка ми, като пише, и на всички приятели и така нататък. Шегувам се, не правя забележки, но виждам грешките, които се правят. Просто започнах да си професионално изкривяване. Получава. Се търся някъде грешка, да не би някой да ми направи грешка, че съм допуснала грешка. Нали? Това се шегувам минало този период вече. Грешките са си за моя сметка и изобщо не ме интересува кой какво казва. Така, 5 социални мрежи. Не сте се изморили, Браунинг. Нинка е писала, че не се е изморила, радвам се. Това означава, че ви е интересно и това е нещо, което ви зарежда. Защото това е едно от нещата, които ще получите като резултат, когато следвате предните неща. Когато сте искрени, когато следвате себе си, това нещо ще ви зарежда и ще имате много повече енергия. Така, но да не се отклонявам отново. Социалните мрежи са 7 тренда, които може да спазвате, може да не спазвате, може да ги пробвате. Gen Z, по принцип, това е поколението родено до 1996. Може би от така, само да не ги бъркам, но от 2000. Милениал са до 2000, значи около 2000 милениал. Да, Gen Z по принцип те са, ето ги тук, горе-долу тази жена, може да прецените, тя от Gen Z, те са така основополагащите на трендовете, защото са израсли с телефона в ръка, след милениал са. Милениал са около 2000 до 2000-та. Виж, това не съм го проверяла скоро, между другото съм го забрала като, но те са хората, които създават повече трендове, не естествено всички. Трендовете ще продължават да се налагат от Gen Z, различни ъгли на снимане или най-новия вертикален формат. Даже я да ви споделя, да ви покажа. Мисля, че не съм го затворила, но да стане бързо, защото не се вижда много хубаво на снимките, но виждате как тя е легнала. Казва дрехи е легнала и снимат отгоре. Различното винаги ще върви. Различното смисъл нещо, което различно се забелязва. Сега, дори мога да ви дам пример с различното. Един последовател ми беше писал в Инстаграм. Ти вика ми направи впечатление, че изпрати имейл на Нова година на 31 в 18:42 и малко се така усъмних в твоите маркетингови способности. Беше написал господина. Викам, кое ви притесни, че на 31 или че на 18:42 часа, нали, шеговито. Защото след като този човек го е забелязал този имейл и му е направил впечатление, значи маркетинга ми е прекрасен. Това е маркетинга, да бъдеш забелязан. Сега, има автоматизация, слагаш си го на автоматизация. Между другото на този имейл бяха отговорили open rate му, аз даже се очудих,
Че Open Rate му явно следващата година на първи хората са си го отворили. Аз не знам точно кога, защото аз на първи гледах Open Rate, беше 38%, като за средната статистика около 20% е добър Open Rate. Моите имейли са около 25-30% Open Rate. Да смятайте! Нали някой се съмнява тук във възможност, това дето говорим преди малко. Знаете си цената, кой какво ще е да ви казва, вие си знаете цената и си давайте напред. Така, чакайте да видим да new share, да ви направя, да ви покажа какви клипчета правят Gen Z. Мгм, мгм. Чакай да видим на кой го бях отворила. Защото съм сигурна, че ще ви е интересно. Facebook не. Така. Да. Ето. Сега ви го споделям. Това е на Firefox. Количка. Така. Ето го различния ъгъл. Пускам ви го, но да тръгне без звук само. Да, без звук. Виждате ли го как го дава отгоре? А другия пример е ето този. Аз днес го направих това клипче. Те съвсем различно, но различния ъгъл. И това привлича вниманието на спира скрол, привлича вниманието на аудиторията. Така, после пак ще ви споделя нещо друго съм ви подготвил, да ви покажа, но това е по-различно. Също така вертикалния формат, чакайте, не съобразих, че като изляза от това. Вертикалния формат снимане, само че това не означава да си сложите видеото в вертикален формат, в Reels и отгоре отдолу да е черно, а означава да направите, както ето тук не мога да ви го увелича, но тя е сложила три, това се прави с CapCut или с някой допълнителен ап, но са сложени три видеа вертикално, което дава отново различен начин на снимане. Като цяло продължаваме да се борим за вниманието на аудиторията в социалните мрежи и да измисляме какво ли не, за да им фащаме внимание, защото нали, няма да се лъжим, но аудиторията е пренаситена със съдържание към момента. И който е по-постоянен, с по-интересно съдържание, той ще задържа вниманието и ще седи on top of their mind. Ще седи в техното мозъче и в един момент ще си изградил бранда си, те ще знаят името ти и ще се сетят за теб, кога трябва да купат. Второто нещо е UGC съдържание или това е съдържание създадено от потребители, от клиенти. То също ще рефлектира към това, че ще доведе до увеличаване на микроинфлуенсърите. Все повече брандове и в България започнаха големи брандове да използват микроинфлуенсърите. Тъй, че все спокойно може, ако искате да си, ако нямате продукт, който да продавате, може да си почнете да си правите микроинфлуенсърство, да си намерите някакви интересни неща, които на вас ви харесват, да създавате съдържание и да рекламирате индиректно различни брандове, като вие може да се свързат тях, те могат да се свържат с вас. И така, преди да ви кажа кой е третия тренд, дойде момента да ви кажа как може да, да ви помогна и да ви дам вече практичните знания в системата Прим. Така, 11-седмичния зимен лагер, той започна между другото, както ви казах, в четвъртък, преди 5 дни, дадах ви първите 3 дни. Какво включва в този проект и какво го така? Аз ви казах, че тази система, която ви дава малките стъпки, прилагате ги и от практиката всъщност виждате кое работи, кое не работи. Изкуственият интелект ви помага със сигурност, защото почти за всички задачи. Сега, самия зимен лагер е построен така, че ви давам основата на тези основни неща в маркетинга трябва да се изчистят. Изкуственият интелект супер много може да ви помогне с отговори. Той ви дава за секунди. За пример да ви дам. Преди, когато правих маркетингова стратегия на една фирма, за да се направи качествено това нещо, нали, трябва да се проучи пазара, което все още си отнема време, но за да се направи качествено, отнема минимум 2-3 седмици.
да се проучи пазара, да се установят competitors, конкурентите, какво правят, коя е нишата, коя не е нишата, да разбереш от бизнес собственика какво всъщност той иска да постигне, какво не иска и едни такива back and forward съобщения и така нататък. Поне 2-3 седмици отнема целият процес. Трудоемка работа си. Сега с ChatGPT половината време задължително го спестявам. Тук пак идва повече от това, че нали, трябва една такава комуникация с клиента, която да го разбереш и така нататък. Па повечето хора, аз много обичам с имейлчета. Значи, като каже, напиши ми имейлче. Той ми казва, ма не, аз искам лично да говорим. Бе, човек, напиши ми, аз после ще го прочета, ти ще ти отговори, ти ще го прочетеш, когато не, аз мога в четвъртък, в 2 часа, аз не мога в четвъртък, но тогава е друга седмица. То се отлага така малко. Повече, но това е друга тема. Та, пък ако искате да си правите какво ли не, значи брейнстормането, задължително ви казвам, с ChatGPT, много често, той ChatGPT ще оглупеем с него, защото той ще даде ролята на мислене, пък ние ще спре на мислене. Глупости на тръкалет, къде се казва. Направи си задачи, направи си един брейнсторм с ChatGPT. Знаете какво е брейнсторм? Задайте си му въпроси, кажи, бия, тук дай идея, дай ми 5 идеи за това, дай ми за това, кажи ми това как да направя, еди какво си как да направя. И вместо да го правиш цяла седмица, това направи го за 2 часа, което буквално ви казвам, че се спестява тона време. Значи десетки пъти спестяваш време. Аз си му давам задача, например, да ми пише нещо, ми дава идея, отивам си мия чините. И след това си седнете и си четете книги, бе, хора. И си получавайте знания. От книгите ще ви дадат пък други идеи. Отидете и ги приложете отново в ChatGPT, задайте му. Колкото са по-качествените въпросите, които задавате на ChatGPT, толкова по-качествени отговори ще ви дава той. А вашите въпроси, за да ви качествени, трябва да имате знания. Без значение сега, дали аз тръгна да дам с ChatGPT фитнес програми, той може ми изпляска най-големите глупости, нали? Защото нищо не разбирам от фитнес, от хранене, от нутриенти, от не знам си какво е. Нищо не, но мисля такъв, нали, не съм професионалист това нещо. Трябва да си ги имате знанията. Сега, може би след година, две, изкуствен интелект ще е някъде много по-напред. Но това не означава, че като използваш изкуствен интелект в един момент, а пак казвам, не минайте в крайна, защото някой ми каже, ама той ChatGPT ще разбере за мен. Абе, хора, вие ползвате Facebook, ползвате Instagram, ползвате изобщо ползвате интернет. След като ползвате интернет, Google знае всичко за вас. Всички знаят. Това нито или излизате от дигиталното пространство, и никой никъде не ви знае, отивате на село, даже това имаше една така шега. Ако Фейсбук не ви знае къде сте, значи каква беше там шегата? И така, те, че всеки ден получавате задача стъпка, която може да направи с помощта на ChatGPT, което пак ще ви спести супер тонове време. И си изграждате маркетинга на бизнеса, който пак казвам, аз като ви давам тези стъпки, вие може след това да си изградите маркетинга на друг тип бизнес, на който искате бизнес. Направете си агенции, си отворете си, правете маркетинг стратегия. Защото 80% от всеки един успешен бизнес е маркетинг. 80% от всеки един успешен бизнес е маркетинг. 80% от всеки един успешен бизнес е маркетинг. Няма как да имате успешен бизнес, ако хората не знаят за вас, не са ви запомнили, че съществувате в ума си и не са разбрали какво могат да купат от вас и как да решат, как вие им решавате проблемите. Няма как да стане. Все едно, че сега тук вкъщи аз правя нещо. Някой знае ли нещо правя, в смисъл друг бизнес? Имам някакъв друг продукт. Някой знае ли какъв друг продукт аз правя? И преди да го обявя, преди да го кажа на някаква аудитория, никой няма да знае, никой няма да купи, може да е най-големия продукт. Най-прекрасният продукт. Може да златни кюлчета без пари да давам. И като никой не знае, или хората ви няма доверие. Вие казвате, елате, ще ви дам златни кюлчета без пари. Така, да бе, лъжиш. Няма да ми ги дадеш без пари, нещо ще искаш на среща. Така че този проект ще изгради с цяло бизнеса ви. Гарантирам ви го. И маркетинга ви, съответно. Чрез маркетинга ще изградите бизнес. И този проект не е 3000 или 4000 лева, колкото са на агенциите, които за месец ще ви свършат някаква работа и имате продажба, я няма. Тези знания си остават, аз за това много залагам на знанието, защото тези знания си остават за вас и след това си ги имплементирате където си искате. Това е най-добрата инвестиция. Уорън Бъфет го е казал, бе, човек. Уорън Бъфет го е казал. Най-добрата инвестиция е в знанията. Нито е в ключетата, нито е в стоковата борса, нито е в знанията. Защото знанията
Може да направиш след това всичко. И този проект не е 686 лева, отколкото е, защото в момента ще ви го предложа на оферта, а този е само 390 лева. Или 18 паунда, ако искате на седмица да го плащате 11 седмици. Това са 39 лева. Мисля, че са... Сметнала съм ви го, обаче курса да имате предвид, че върви. Може да е 38,50 или 39,50, нали? Това нещо не мога да ви го гарантирам с точно за стотинката, тъй като самото банкиране ще ви определи точно колко е. 18 паунда на месец. Или 39 лева на седмица. 39 лева на седмица. Колко продажби трябва да направите на седмица, за да изкарате 39 лева? Знаете ли? Прави ли сте такъв? Аз мисля, между другото, да го включа, обаче ще стане много дълго. Да ви включа. Знаете ли си какъв ви е lifetime value на клиентите ви? Колко ви струва един клиент? Колко пари при вас харчи един клиент? Знаете ли го това нещо? Смятали ли сте си го? Което съответно ви дава възможност да прецените. Аз, ако взема този курс, ми трябва половин клиент, например, защото аз от един клиент правя lifetime value, може за година да си го правите, нали? Не за повече, за година. За една година един клиент колко пари ще покарчи при мен? Колко пари закупува продукция? Правили ли сте си го това нещо? Знаете ли как да го правите? Lifetime value. Не знам на български, между другото, как е точно не правят стойност на клиента за една година, защото за живот не е правилно да се каже, но това, ако не го знаете, задължително го направете, може би в някой следващ вебинар. Следващия вебинар може би ще е лятото, но ще ви го дам. Чакайте до лятото. В проектите ще ви го дам. Мисля, че съм го давала, но пак ще го припомня. Защото това е един от най-важните показатели. Когато пускате, например, дори платени реклами. Много често ме питате, ма за колко пари да пусна платена реклама? И аз те ви казвам. Ами, в зависимост, нали, тази платена реклама какво прави или не. Ето ви един начин, по който може да си установите. Ако вие харчите за придобиване с платената реклама, за придобиване на един нов клиент 100 лева, а пък този клиент за годината ще похарчи определена сума, която ви носи 200 лева печалба, това означава, че вие съвсем спокойно може да си държите тази реклама, средно, нали, говорим един човек, харчи 200 лева, съвсем спокойно може да си държите, тази печалба ще ви генерира нови пари. Тази реклама ще ви генерира нови пари. Както и аз сега викам, 39 лева в седмица. Придобиваш всяка седмица един нов клиент, много повече може да придобиеш, но накрая на курса, да кажем, 11 седмици, 11 нови клиенти, ти печелиш на клиент, от един клиент на година по 150 лева. Да, там. Аз съм ви го давала в академията, между другото, но може да погледнеш там видеята, но ще ви го припомня пак как да го смята. То не е толкова трудно. Просто сега няма да имаме време да вечерта и да ви пиша. Така че, прекрасни, напишете ми какво ви спира. Търговски софтуер, естествено. Търговски софтуер и изкуствен интелект, той всичко може да прави. Всичко може да прави, казвам тук по бабешката. Както ли казах преди малко, по бабешката си сметка. 2 милиона са жителите на София, 1 990 000 нямат пари, 10 хиляди имат пари. Те 10 хиляди, вече къде ще ги таргетирате, как ще ги таргетирате? Това е тъй наречената бабешка сметка, аз си казвам. Едно време, когато си отварях магазина за детски дрехи, си направих точно такава бабешка сметка, за да видя аджеба има ли потенциал или няма потенциал, защото да кажем, тогава нали, още не бяха развити социалните мрежи и гледахме офлайн дали има потенциал. И сега колко бебета се раждат в този град на година? Колко? Ами 10% само да ми станат клиенти. Ще мога да покривам разходите? Ще мога. Чудесно. Има в града 5 магазина. Те не са ми конкуренти, защото еди какво си, що си значи. Все спокойно мога да взема пазарен дял. Защото пазарният дял е прекрасен. Когато говорим за бизнес, има пазарен дял. Тук също трябва да ви кажа, че махнете го това, тази заблуда на някой и казва, то няма значение конкуренция.
конкуренция няма значение. Ти, ти си такова, ти продавай. Продавай си. Твоите хора ще дойдат. Енергийно ще ги привлечеш. Глупости на търкалета. Лъжат ви. Лъжат ви прекрасни. Мога да ви дам личен пример. Аз съм сигурна, че и вие можете. Имам 10 купени курса в момент, в които огромно ми е желанието да ги гледам. Нямам физическата възможност. Към момента не са ми приоритет. Курсове по най-различни така други теми. Нали ви кажа, че съм тестираш генератори с интересно отворене. Ами, честно да ви кажа, излизат супер много други курсове. Имам финансовата възможност да си купа, обаче ми е супер съвестно. Как да си купа нов курс, който да седи и да продължавам да ни го купувам, да ни го гледам. Това е, нали, съсещат. А те 10 курса аз имам да гледам поне едно. Така. Минимум 20 часа видеа на всеки курс. Едно 200 часа, значи това като седна, си зареда до края на годината имам какво да гледам. Как да си купа още един курс? А много ми се иска да си го купа. Не става. Ние сме 3D същества. Ние сме ограничени от към времето. Няма как да стане. Казвам сега, ще ми каже някой, ама аз, Таня, не мога да си купа твоето обучение, защото съм в друго. Чудесно, прекрасно, да. Наистина, не те съветвам, ако си в друго обучение. Съветвам те, ако си в друго обучение, което не е за маркетинг и не ти е приоритет, не е свързано с бизнеса ти, нали, например, някакво обучение, как там да си правиш самите специфики на бизнеса, дали си коуч или треньор и така нататък. Не те съветвам да си взимаш 2, 3, 4, 5 курса или 10 като мене. Но те съветвам да си вземеш този курс. Защото тази цена първо, че няма да има вече. Мисля да направя летен. Пролет може би няма да има възможност, но летен лагер. Оказва се, че летния лагер голяма част от хората се оплакват, че нямали време, защото били на почивка, но пък една друга голяма част от хората пък се радват, защото точно тогава имат време да учат лятото, когато не са с други задължения. Тогава този курс ще е поне на двойница. Поне. Така че това е последния път, в който може да си вземете този курс на тези цени. Така, пишете ми, ако имате някакви въпроси, нещо свързано с обучение, нещо, ако не разбирате, ако не знаете точно как става, във Facebook група е, закупувате си го курса, вече имате печени видеа, има малко видеа съм ви дала, които са си на профила се влиза, пише вход, в профила на самата страничка ви виждате си имейл и парола, които сте си задали при закупуване, отваряте си го, там си има линкче за Facebook група, всичко си е автоматизирано, защото някой път ми пишат, ами аз не открих това. Кой не открих? Даже съм сложила на businessbookmatofi.com на home скрина на home страничката видео как си влизаш в профила и къде да натиснеш. Така че ще сложа линк, след като приключим, ще сложа линк за... чакай да видя колко ще стане. Ще се отплеснахме. Така, кои са 60 тенденции? Продължавам. Ще сложа линкчета за двете групи. За физически продукти е един вид курс. Има някои задачи, естествено, които ще се повтарят. Но след това в един момент се разделят нещата и коучовете минават на друго ниво, защото там ще ви помогна всъщност за коучовете да, да си създадете първия курс. Няма значение къде сте, може да е мини курс, но така нататък ще си направим една фунийка, къде да минават клиентите, какво ще. Но е ценен. Просто това, което съм ми подготвила, особено за коуч, най-интересно беше, че като си гледа статистиките, повечето от вас са се регистрирали за първите 3 дни за коучове. Не, извинявайте, за физически продукти, а за коучове е по-малко. А пък хората, които са записали за самия курс, повечето са записали за коучове, за физически продукти по-малко. Тези, които са с физически продукти, прекрасни. Само ще ви кажа, че съм ви подготвила в зимния лагер пробуждане и създаването на дигитален продукт към вашия физически продукт, който да ви носи допълнителни доходи. Така че, пак ви казвам, това са цени, които са под всякаква
как да ви кажа, цената и стойността, която ще получите от курсовете, няма такова нещо. В смисъл такъв, стойността е в пъти повече от цената. Аз винаги така ги правя, така ме съветва един от моите ментори, Джеймс Уенмор. Той казва, дайте 10 пъти повече от това, за което плащате. Аз така ги правя, но сега, тук вече за български пазар, друг начин ще говорим, но така. Преминаваме нататък. Социалните мрежи ще са Search Engine или SEO, което означава, включвайте ключови думи. Какво означава ключови думи? Ключови думи, даже мисля, че в задача 2 съм ви дала, трябва да го имате този си пром, питайте си чат GPT, кои са ключовите думи. Това са думичките, които ваш идеален клиент търси и тези думички си ги включите в рилшата, в почтата, без значение TikTok, където SEO-то или Search Engine, Search Engine на това, което Google го имаше, вече го има във всички социални мрежи, в техните изкуствени интелекти. Четвъртото. Сега, това не го знам как е на български. Тази реалити или шопинг конвержен. Ще ви дам пример какво означава. Това е изкуственият интелект. Той все повече и повече навлиза във всичко. Например, когато пробвате нещо, вече сигурно се срещали такива, или в IKEA, може да си направите, да си дадете размерите на стаята и да си направите виртуална стая с мебелите на IKEA, или пък, например, дадена дреха, да си я сложите. Има не потърсих, за да ви дам конкретни примери и линкове да ги видите, но разбирате какво. Най-често с червила, даже това е още преди 2 години беше, си помня, в Лондон Видео Шопинг центровете. Забравих коя марка беше, но те по-известните. Не беше Шанел, не беше коя, но отивам, казвам, това червило, чакай си го пробвам, нали, на ръката, така си пробвам. Така, чакай, няма. Дай сега тук застани, застава, то ти сканира лицето, кой номер червило искаш, дали си го имаш такова в магазина. След това нещо вече може, нали, и онлайн да се прави и така нататък. Тъй, че това ще е тази реалност, в която може да си пробваш да си тестваш нещата в virtual reality, виртуалната реалност. Augmented reality. Петото нещо, Reels и TikTok. Продължава с трендовете, кратките видеа, да, и дълги видеа ще навлязат, но там трябва да сте много добри в сторителинг. Сторителинг, и тук съм ви го дала също. Много е важен сторителинг да разказвате истории. Ще има промени от това. 3 начина, 5 начина. Това нещо ще премине и то вече преминава и започва да хваща много повече внимание, защото с едното се пренасища пазара, почва да се търсят нови неща, както казахме, но граващите заглавия и спиращите скрола неща, това да грабваш внимание, това все още си е актуално и задължително субтитри. Значи да не виждам видео, ако сте били на моето обучение или сте били на безплатен вебинар, да не виждам видео, което е без субтитри. Социални мрежи, Reels templates. Така, това какво е? Когато отидете да правите Reels, може да използвате темплейт. Това ще става все по-актуално и ще се налага като тренд, като имайте предвид, че кое му е готиното и повдига рича, когато някой сейвни запази този темплейт на тази мостра, в смисъл начина на слагане на снимчетите под ударите на музиката и така нататък, нали, има различни темплети, това ви дава бонус точки на вас. Изобщо всичко, което е свързано, сега това не съм ви го споменала, но го дам като бонус, не съм го заложила тук в капилът, не съм ви го дала в капилът. Бонус точки за всякакво съдържание може да правите, което се шерва, което се споделя. Много, даже Адам Мозери да го каза в Instagram, Адам Мозери CEO-то на Instagram, че ще го приоритизира това нещо, комюнити, да си разпространяваш. Някакъв. Просто така, че съдържанието, което създавате, гледайте да е shareable. Или да иска някой да го сподели с приятелката си, с някой така да се направи на виж какво знам, виж тук какво пише, виж какво попадна. Но и това ще работим в зимния лагер. И 7. Автоматизациите. Това мисля, че то си идва съвсем естествено от изкуствения интелект. Всякакви автоматизации, вие знаете, особено ако ме следите в Instagram, какви автоматизации имам, които в Facebook все още не мога да ги се тапна, просто не ми остава време и супер много време отнема. Като кажа на линк, айде във Facebook, мога да дам линка въпреки че не обича Facebook да му слагаш линкове в
Заглавието мога да го сложа в поста. В Instagram обаче нали, не може да сложиш линк. Може да е линк в био, пък линк в био вече не върви. И затова си използвам автоматизации. Вие пишете една думичка. Например, някой от вас, днеска ви казах в клипчето, напишете Webinar 2024, а вие бяхте написали само вебинар, което съответно бота, автоматизацията не реагира на вебинар. Та отидах и добавих и думичката вебинар само, да реагира на нея и така да си има автоматизация. По принцип, автоматизации са най-различни видове. Така, изкуствен интелект. Какво може да правим с изкуствен интелект? Всичко. Всичко. Няма нещо, което да не може да прави вече изкуствен интелект. Буквално всичко. И сега ще ви дам пример с нещо, което ще е в минусите на изкуствен интелект и ще попречи много на бизнесите. Затова ви казвам, грабвайте възможностите, докато ги има, защото в момента, в който започна да се правят злоупотреби, а те вече започнаха, ще стане трудно. Какво има предвид? Изкуствен интелект може да ви направи всичко. Даваш му една снимка и той ти прави видео от него. От нея. Даваш му текст, той ти прави видео от него. Записваш си видео, например, ето сега аз както ви говоря, отивам си, качвам си имам на софтуер, казах ви, тези софтуер няма да ви ги давам. Открийте си ги от друго място, за мен те са зли. И това видео, нали, смисъл, качваш снимка, ви прави видео, или пък това видео, сега както си говоря на български, само го взима изкуствен интелект и аз започвам да говоря. Аз буквално, нали, той прави копи-пейст в друго видео, започва да говоря на китайски. С хубав китайски акцент, не с български акцент. Или на английски, или на испански, или на какъвто искам си език. Това нещо вече е възможно. Може да си го правите, може да си продавате на най-различни други пазари. Но специално, добре, това може би ще го покажа в някои от тези проекти, но другото не искам да показвам как от снимка да направите видео, защото сега ще ви покажа за какво става въпрос. За съжаление, вече и в България го правят. Ето това е доктор. Познавате тази докторка Стонова. И не знам дали ще се пусне звука. Чакай само да видим. Стоп шер. Чакай само, че загубих Стонова. Така. Штонова, доктор Штонова. Защо? Не знам защо. Слушайте. Така, това е клипчето. Чакайте да споделим пак презентацията. Какво забелязахте, дами, прекрасни дами и господа? Не се ли чува? Ами да, не се чува. Без звук беше. Ми нищо. Клипчето е доктор Штонова говори с нейния си глас. Не се чу клипчето, да. Ами нищо. Ще ви го пусна после. То не е толкова важно да го гледате. Всъщност, целта на това клипче беше да ви покаже, че това не е доктор Штонова. Това е компания, даже не знам дали да ги нареча компания, злоупотребила с нея. Това, между другото, е тук само да видите по снимката. Това е на нейната страница, Неделя Штонова, 3 ноември 2023. Това е вече адски извратено. Тя го е написала. Това са нейни думи и престъпно. Тези наглеци са ми премодулирали гласа и са ми вкарали в устата думи, които никога не съм изричала. Сега го виждам, зрителите ми го изпратиха и сега разбирам защо учителката на Лили и куп други хора ми казаха, че са си го купили. И това нещо ще е едно от най-опасните неща, които всъщност изкуственият интелект ще направи.
Защото всъщност чрез изкуствения интелект може да вземеш гласа и снимката на всеки, а пък по-малко известните хора ни трябва толкова и гласа, само снимката, в смисъл такъв, хайде с по-известните хора сме свикнали с гласа и съответно да направиш видео и да кажеш каквото и да е. Така че вече не вярвайте на очите си и на ушите си в дигиталното пространство. Няма значение дали гледате клипче и Путин ви казва нещо, или Джо Байден ви казва нещо, или Бойко Борисов ви казва трето нещо, или комшийката ви казва нещо. Това клипче. Та, в този ред на мисли, лайв видеята за свързане с аудиторията също ще са супер, супер важни и супер актуални, а не толкова, нали, кратките видеа, рилщата, те са си с друга цел, но трябва да имате свързане с аудиторията, с лайв видеа, с такива вебинари, с всичките му грешки, с всичките му недостатъци и така нататък, и с цялата автентичност, като аз искам да ви кажа нещо друго за автентичността. Също се бърка. Ние говорихме за автентичността и аз ви казах да бъдете себе си. Това не означава да не уважавате себе си. Не означава да се включите в лайв видео, да няма никаква светлина, едно, че там мазето и да кажем аз съм си така, или с ролките на косата, или с нали, автентичност. Не означава как да кажа, лоша грижа за себе си, за аудиторията си, за изобщо някои хора го приемат така и много често ма бъдете автентични, не слагайте филтъри, нали, като чуя особено някои звезди. Така, вижте ме без филтър. Абе, какъв филтър? Ти не си служил на Инстаграм филтър, ти си отишъл при пластичен хирург си служила на филтър. Така че слагайте си филтърчета, между другото, не говорим да си обръщате джуките с филтър и някакви такива неща, че пак стигнахме до други теми, такива по-спорни, но бъдете себе си, правете това, което вас ви прави щастливи. Спрете да се съобразявате с чуждото мнение, защото то винаги един ще ви каже едно, пък другия ще ви подкрепи, винаги един ще ви пляска, другия ще ви плюе, ще ви отсвирква. Винаги това нещо ще го има. Никога не може да угодите на всички. И така, с изкуствен интелект ще може да прави всичко. Видеото, кои препоръчвам, значи за субтитрите специално ви препоръчвам Kapwing. Kapwing, ще го сложа после в коментар, ще ви дам линк. Е супер не само за субтитри. Тук съм ви написал даже, че може с изкуствен интелект да правите кратки видеа. Дълго всичко може да правите, това ви казвам. Kapwing, това нещо вече го има като опция. Вкарвате си едно дълго видео, сега, например, аз както съм направила, видеото с това дълго видео с Zoom, мога да го вкарам в Kapwing и то да ми го направи по-кратко. Да ми, автоматично да ми го раздели. Така, припомняме. Mindset, автентичност, нетворкинг, win-win ситуациите, социалните мрежи, изкуствен интелект. Сега в момента, ако се включите по-накрая, може би тези неща вече не ви говорят нищо. Но със сигурност, ако гледате от начало, ще ви говорят. Така, време за вашите въпроси и моите отговори. Имаме точно 5 минути за въпросите. Защото, както казах, след малко се включвам в бизнес клуба, да видим там какво ще правим с момичетата. Кой ви беше най-полезно, кой ви беше най-ценно? Имаше ли изобщо нещо, което ви беше полезно и ценно? Ето така да попитам. На сега. Така. Ето и вече и телефона започна да звъни. Така че ще приключваме прекрасни. Който не е успял да го гледа, гледайте го на запис, задавайте въпроси. Пак казвам, максимално ще ви отговорим на всички. Надявам се да сте си взели, надявам се да сте разбрали. Сигурна съм, че всеки един от вас има лаха момент. Не се съмнявам в това нещо, защото, пак казвам, събрала съм ви информация, която благодаря, Добринка, и аз благодаря. Всичко беше полезно и ценно. Може да ви звучи нескромно, но знам, че е така, защото винаги, когато, пак казвам, когато аз
намеря някъде, където и да е някаква полезна информация, след това я предавам на моята аудитория, тя винаги е била полезна, винаги е била от практиката, винаги е била от нещо, което аз съм приложил, което аз съм научил, което моите студенти са научили и съм видяла, че е полезно и при тях. Никога не ви давам неща, които не са тествани и не са приложени първо и от които не съм видяла резултати. Добре, благодаря ви, благодаря ви, благодаря ви. Приключваме вебинарът за тази година. Ще се видиме в някои от обученията ми или, както ви казах, лятото подготвям друг вебинар. Пожелавам ви една прекрасна вечер. Чао!